започвам, но се не знае. Мага си живота. Да! Да! Здравейте хора от интернет пространството. Аз съм Мира и за днешното видео съм решила да ви запозная повече с себе си и с моя живот. Както знаете или не знаете, аз съм ученичка и съм в 12 клас, което означава, че малко остана до края на мъките ми. И днес ще ви предоставя безценната възможност да видите какво нося в раницата си. И така, както виждате, това е моята училищна раница. Нека първо обърнем внимание на картинката. Да, тя е с панда. И да, пандата е 4 ока. Обожавам си раницата, издържала е с мен от 9-ти клас насам и не смятам да заменя за нищо на света, въпреки че хората ми казват, че е грозна. Сега нека започнем да разглеждаме всички боклуци, които са натъпкала вътре. Отваряме раницата. И първото нещо, което ми попада на погледа, са ето тези слушалки. И честно да ви кажа, хора, просто си нямате идея колко са полезни, ако сте в училище и сте като мен, антисоциални и не искате да провеждате абсолютно никакви разговори с никого. Просто си слагате слушалките и се правите, че не ги чувате. Лайфхакс. Следващото нещо е един доста практичен джобен часовник, защото не бива да се закъснява и в случай, че се наложи да напомниш на някой учител, че часът е приключил. Също така тук имам разни листчета, които създават илюзията, че живота ми е организиран и знам какво правя с него. И следващото нещо може да ви спаси живота, особено ако често се возите в градски транспорт като мен, без него няма да оцелеете. И това е парфюма. И за моментите, в която някоя задача по математика ви се опъва и сте се отчаяли, като на мен в момента, или ако просто ви трябва мотивация и муза да напишете следващото есе по литература, имам лекарството и това е водката. Или както аз я наричам, светена вода. Наистина помага при всякакви нервни кризи или ако ви трябва някаква мотивация, аз не излизам без нея. Аз пия само алкохол, пия бира и изобщо доктор Радева ми е забранила да пия вода. Къде си пробвам малко? Това ще го едитна. Баща ми гледа видеото. И друг есеншъл е тиксото. Доста е мултифункционално, особено ако искате да запушите устата на някого или ако някой се домине покрай вас и искате да го отвлечете и добавите към колекцията си. Не? Само аз? Окей, нека се направим, че това не сме го чули. Друго нещо, което може да ви помогне, особено когато правите тест и искате да се помолите на Бог танкът да ви даде 3, са свещите. Просто запалвате една, слагате я на чина и правите теста. Лесно е. Друго нещо, което носи в тази раница е Essential. Доста е практичен като цяло, много помага, когато просто някой ви подразни или се отчаяте до такава степен, че искате да си прережете вените. И нека завършим с нещо малко по-позитивно. Това са моите лайфсейвъри. Без тях никъде не излизам. Балсамът ми за устни и гланцът на Fenty Beauty на Rihanna Gloss Bomb. Хора, това е всичко, което нося в раницата си за училище. Напишете ми долу в коментарите кое е нещо, без което вие не можете да оцелеете в училище. И също така дайте по един палец нагоре и не забравяйте да се сабскрайбнете за моя канал. Опитвам се да достигна 100 абоната. И също така ме последвайте в социалните ми мрежи, линк в описанието и до другата седмица. Бай! Друг есеншъл е... Къде отида бе? Пантовки.